Добър ден. Нов трус в съдебната система. Четирима заместник районни прокурори на София подадоха оставки и научи нова. Това се случва броени дни, след като изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов, придружен от още 21 обвинители, влезе в районната прокуратура и поиска оставката на ръководителя й Невена Затова. По наша информация, магистратите, които сега подават оставки, се разграничават именно от нея. А преди минути самата Невена Затова подаде оставка. Още по темата сега от Иван Кънчев. Иване, слушаме те. Здравей! Добър ден! Точно така, преди минути стана ясно, че районният прокурор на София Невена Затова официално подава оставка. Мотивите все още не са ясни. Очаква се те да бъдат оповестени заедно с молбата за освобождаването й. В петък изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов, придружен от 21 прокурори, влезе в Софийската районна прокуратура. Той разпореди пълна проверка на работата на районните прокурори заради делата на Мартин Божанов по прякор нотариуса. А по-рано днес стана ясно, че четирима заместник районни прокурори на София са подали оставка. Според информацията, Борислав Георгиев, Иван Стефанов, Мими Куцкова-Дамянова и Тодор Куюмджиев са поискали да бъдат освободени. Причината е, че се разграничават от, цитирам, действията на административния ръководител Невена Затова. В молбата, с която разполагаме, пише още, че четиримата подкрепят усилията на изпълняващия длъжността главен прокурор за реформи в прокуратурата. От пресцентъра на Висшия съдебен съвет заявиха пред Нова, че подобен документ все още не е входиран в деловодството им. За коментар потърсихме и Невена Затова, която заяви, че също не е запозната с хвърлените оставки на заместниците й. Информация на Иван Кънчев. Иване, благодаря ти.